Младеж от Белия извор е извършил кражба на домашни животни от двора на свой съселянин. Въпреки че престъплението е станало още в нощта на 8 срещу 9 март, чак сега полицаите са установили извършителя. Той е 19-годишен местен жител. Във въпросната нощ е задигнал два зайка и една кокошка от частен имот. Тъй като стойността на откраднатото не е чак толкова голяма, по-важното в случая какво е накарало момчето да посегне. Може би основната причина е било желанието да осигури прехрана на многолюдното си семейство, което живее изключително скромно и не разполага с пари, коментираха жители на Белия извор. В информацията, публикувана в полицейския бюлетин, не се съобщава дали откраднатите животни са открити и какво е станало с тях.